Това ще бъде закриването на изложбата. Тъй като на откриването аз не говорих много, сега ще си позволя да си разкажа разни работи. Още хора. Главният куратор на събитието. И има там други хора, които това не им е интересно, те след това ще съжаляват. Така, защото аз възнамерявам да не приказвам сериозни работи, но няма да обяснявам самите неща, защото го смятам за неправилно, въпреки че съм го правил много пъти и съм правил много неща, които са неправилни. Всъщност то на мен това ми е стил на работа, да правя нещата неправилно, не наобратно, просто ги правя по някакъв мой начин, който след това смятам, че не е точно така както трябва. Ако някой от вас не е запознат с моята работа, което е нормално, аз по принцип, или поне повечето хора знаят, че се занимавам с видеоарт. Всички неща, които правя, те имат някаква връзка помежду си, навръзват се, която аз си я знам. Повечето хора може би не я виждат, но всъщност аз никога не съм спирал да правя живопис и тази живопис, то може би съм казвам живопис, но тя има връзка с видеята, които правя. Като примерно, това сега не знам дали е фотография, живопис или нещо друго, но то за мен е кадър от видео. Това беше такова просто отклонение. Тъй, започвам с тази картина, като тя обяснява за мен цялата изложба. Значи, тя е базирана върху едно видео, което правих 2011 година, в което аз си блъскам един сърп и един чук в главата. Като за мен това си е един етап от моето развитие като видеоартист. Видеоарта може би е част от съвременното изкуство. Той има друг език в киното, това повечето хора го знаят, вероятно. Но аз нямам практиката на типичен видеоартист, не е ми съвременен художник, както не смятам, че имам и практиката на такъв класически живописец. Защо го казвам? Защото повечето от нещата, които правя, всъщност аз ги снимам и след това се опитвам да ги дам някакъв визуален израз и да ги обясня съответно в словесно, което може би дали е вярно, дали е вярно, но мен това не ме интересува, поне до момента. Това видео, обаче, то е изключение, аз до него стигнах по някакъв начин разсъждавайки. Искам да го кажа, защото няколко пъти съм бил обвиняван, че съм го откраднал от някой друг. Разследвайки случая, за мен това е много важно. За мен е много важно да не бъда обвинен по някакъв начин в плагиатство. Аз искам да си бъда аз, не искам да имам... Като дете, примерно си изборих едни рисунки, защото ми напомняха на един известен художник, ще бъде голямо съмнение да кажа това ми напомняха, но ги изборих. И така, ще обясня как стигнах до видеото. Мога да обясня как съм стигнал и до предните идеи, но ще се върна много назад, сигурно пак ще отида до детството. Значи, обяснявам как съм стигнал до това видео, разследвайки тези обвинения, че съм го откраднал от някой. Всъщност разбрах, че човек, който му обвинява, е видял първата версия на видеото и след това е видял втората версия на видеото и той му обвинява, че съм го откраднал от самия себе си. Което да, пак е някакъв вид кражба. Видеото с блъскането на сърпа и чука, ще обясня защо го обяснявам всичко това. Видеото с сърпа и чука аз стигнах до тази идея, след като се разделих 2011 година с приятелката ми и тя ми направи анализ на творчество. И тя каза, че тя тогава беше прочела една книга от Марина Абрамович, в която тя обяснява творческите си методи и понеже моята приятелка нямаше художествено образование, тогавашно не пише. И аз си обяснявах как се изгражда цветово една картина, как се прави композиция, как се работи с фотошоп, как се работи с видеообработващите програми и така нататък. И тя не ми вярваше, но като прочете тази книга на Марина Абрамович, примерно каза, че в някаква степен моите преподавателски методи спрямо нея се прикриват. При нас се кара да рисува с лява ръка или с крак, за да по друг начин да накара моториката на движението, да я накара да мисли за линия.
И тя ми каза, че съм имал, според Марина Абрамович, човек прави една единствена работа през целия си живот и аз вече съм я направил, т.е. като художник съм свършен. И че това е била една работа, която правим в Япония и че тя не е виждала на живо, но на снимки според нея е била много впечатляваща и това било идея главотрошач и че от сега нататък, ако искам да направя такава друга работа, трябва да се блъскам много главата. Ами аз тогава спечелих една стипендия, то не беше точно в резидентна програма в Петербург. И пътувайки в този самолет, много разсъждавах по това и си блъсках буквално главата, каква ще е тази следващата идея на главотрошач. И си рисувах едни човечета, които си блъскат главата с чупове, за да измислят нещо ново. И слизайки на летището в Петербург, видях паметника на Ленин. Ние отдавна бяхме махнали Георги Димитров, тук примерно този площад и от някакви другаде, където го имало. И тогава ми хрумна, че аз ще направя едно видео, понеже тук ми разправях, аз тогава не носих такава брада, ходих любъснат, но пък все пак все така пришив. И ми приказаха, че приличам на Ленин, че ръкомахам по същия начин, като говоря. И си казвам, аз сега ще се подигизирам като Ленин, ще направя едно видео, в което Ленин си блъска серпичук в главата. Все пак после реших, че няма да е като Ленин. Но идеята, че всички ние имаме берлинска стена в главата и че тя, въпреки че тогава имаше някаква годишна от събарянето на берлинската стена. То не е имало годишна на 2011, но може би датата е била, когато се е съборили. И се замислих, че всъщност Берлинската стена е съборена от гражданите на Берлин с чупове, кирки, там, лостове и каквото се под ръка, но тази Берлинска стена, която е останала в главите, тя не е съборена. И всъщност за мен това видео беше начин да разруша тази Берлинска стена, която аз имам в главата си, която аз се чувствах, че имам в главата си и мисля, че продължавам в някаква степен да имам. И след като направих видеото, започнах да разсъждавам как мога да изразя същата идея по някакъв визуален начин. Това е вариант. Значи 2014 ми хрумна, направих една рисунка, в която обаче този натричен работа, за да се покаже къде седи иероглифа за стена. На мен много ми заприча тези разрязани и натрични разрези на Дейвид Хърст. И понеже не искам да бъда обвиняван, че съм взел някаква идея от някого, аз това нещо бутах и го зарязах. Същата там 2014 година започнах да работя върху първия ми нефилм, който е пълнометражен нефилм, не е видео. След като го направих, спаднах някаква дупка и започнах да съм обвиняван, че всъщност не другите хора са виновни. Понеже майка ми така ме е възпитала, винаги в училище, като се случеше нещо и не го обявяваха за хулигани, тя идваше, или баща ми хващаха за ухото и никой друг не е бил виновен, винаги аз съм бил виновен, винаги учителите са били прави, винаги другите лица са били прави и аз съм научен да търся вината в себе си. Като художник по същия начин реших, че всъщност това, че аз като художник съм един неудажник, аутсайдер и там нещо набутан в футбола, не е в другите хора, е в мен. Всъщност 2017 година, след като направих този филм, той имаше някакъв успех. Аз реших, че всъщност трябва да се убеда най-сетне, да прогледна и да разбера, че живея в една заблуда, че съм добър художник и че всъщност това е една мъгла, която човек си самоизгражда. Всъщност всички ние живеем в някакъв иллюзорен свят, една интерпретация на истинския заобикалящия свят около нас. И ние всъщност се самовлъгваме, за да можем да живеем по-лесно, да понесем тежестта на реалността. И аз започнах да се убеждавам и като мантра си познавам се по цял ден. Всъщност, че не съм добър художник и аз трябва да се откажа от това нещо. И в крайна сметка се депресирах, започнах да си търся друга амплоа и реших да ставам предприемач в областта на киното. Защо го обяснявам всичко това? В крайна сметка кандидатствах за една програма на Европейския съюз, която да обяснява, да обучава хората да станат предприемачи в някаква област. Няма да говоря за дискриминацията, както примерно от десетки хиляди, не стотици хиляди, има само 94 българи, които са обучени по тази програма към този момент. Така, значи аз минах първия етап, спечелих там честно.
на втория етап. На втория етап ми казаха, че моят бизнес план е песимистичен. И ме накараха да напиша оптимистичен бизнес план, като моят бизнес план беше 8 страници. Те ме накараха да напиша оптимистичен, аз им казах, че аз съм реалист, не съм песимист. Не искам да пиша такова нещо, като тези, които там ме ръководиха по тази програма, те фанаха и го написаха 12 страници оптимистичен бизнес план, с който минахме в третия етап. Тоест спечелихме третия етап и вече трябваше да подпиша договор. Тогава една жена, която е администратор в Европейския съюз, каза, че аз не съм подходящ, защото съм бил художник. По смисъл на немския закон художник е предприемач, аз съм бил предприемач с голям опит. Което аз си казах, аз съм добър предприемач. Аз нямам да кандидатствам да ме обучавате по вашата програма, защото аз като художник съм пълен провал. Да се издържам и искам да се науча. Тя ми каза, че това не е така, т.е. аз съм предприемач с опит и ме зачерпих от тази програма и аз съвсем вече се депресирах тогава и реших, че за да изляза от тази депресия е по-добре да се върна към илюзията, че все пак съм добър и да си живея в тази илюзия. А защо да правим всичко това? Защото когато в началото, края на 2017-2018 реших, че ще се живея с тази илюзия, за да мога да понасям тежестта на битието, тогава ми се обадиха от Лос-Анджелес, като така едно възместие от провидението, че по неведоми пъти ще печели резидентна програма в Лос-Анджелес. Което от мен беше много голяма изненада и си казах, аз ще стана религиозен. И отивайки там, на мен вече не ми покуша дали съм добър или лош художник, защото преживях тази криза, осъзнах реалността и реших да живея в заблудата и тогава реших какво толкова, че ще прилича на Демия. Сега преживях го да рисувам за кеф, защото все пак ме човъркаше. И тогава така, всъщност преди за мен точно за старт, че ходих в Трявна. И в Трявна отидах пътувайки от Люксембург. В Люксембург, града държава Люксембург, към този момент, мисля, че към момента е държавата с най-висок стандарт на живота в Европейския съюз. И аз летях от Брюксел за Варна и трябваше да взема автобус от Люксембург до Брюксел. Точно по средата люксембургския автобус се счупи. Аз си казах, че света отива на зле, щом в най-високата страна с най-висок жизнен стандарт автобусите се чупят, заради което аз изтървах самолета и можа да отида на време до Варна да си взема моделчето, което исках да правя в Трявна. И по пътя си купих едно човече от летището в Брюксел, един герой от Тинтин, комиксови герой. Той е на капитана, т.е. на такава брада и с шапка, което, понеже нямаше как да изтървах самолета за Варна, те ми предложиха да летя до София. Аз им казах, аз не искам да летя до София, аз искам да летя до Варна, те ми казаха, че нямам. И до София нямам да летя. И аз си купих самолетен билет до Букурещ. Отивайки до Букурещ, аз отказах грешка, защото можа да си намеря транспорт от Русе, спах на гарата в Букурещ, където загубих моделчето на човека Тинтин. Той е капитан, не знам, но герой. А моята идея беше това човече те имат 3D скенер и съответно NCNC машина, която не е точно 3D принтер, не е обърнато на 3D принтер, една роботска ръка с една бургия, може да ви издялка от дърво, там форма. И загубвайки това човече в Букурещ, на сутринта ядосам, се хванах и отидах на стоп до Търново. Оттам взимах влак до Трявна и викам аз това човече не можа да намеря в багажа. И те ми предложиха такава малка главичка на американския президент Обама. Казаха, вижте, нашата машина не работи толкова дълбоко, че ще направи главичката на един път, но ще направим така на две части. Нали, тая част и тая просто ти ще ги залепиш. И пуснаха машината много прецизно, бранчан и един много специфичен звук. И направиха двете парченца на Обама и те ни пасват. Ама ни пасват не с някаква част от милиметра, а ни пасват с цял сантиметър. И това на мен беше много странно. Когато не с такава прецизна техника, двете части не съвпадат. И там бяха дали една стая от училището и там имаше такъв напречен разрез на една глава и тогава сетих за тази стара идея и тогава направих
и другаря Обама с схемичка на мозъка му и после сетих за тази идея, вече в Щатите почна си рисувате картини. Това е пътя, по който аз съм стигнал до тези напречни разрези. След тази изложба аз повече няма да правя напречни разрези, за да се прави паралел с Дейния кръст. Спокойно той Дейния кръст го е крал. Знам. Много се разумва. Освен това, да, за да откраднеш от кръдец не би било кратко. Това беше първата история, която искам да ви разкажа. Другите две са по-кратки и ще дам думата на много. Втората история, аз не знам как да ви кажа по-напред, защото съответно изводите, които ще си направиш, ще тръгнат в различни посоки. Така, едната е причината, поради която правя изложбата, другата е за начина, по който правя изложбата. Добре, първо ще кажем за начина. Това е едно интервю на Киркор. Киркор беше, който водеше всяка неделя. Кеворкян. Да, Кеворкян имаше интервю с някаква жена, която беше някакъв перифей в музикалното образование в България, която разказваше за живота си и разказа следната случка. Значи, по време на соца са давали разряд на музикантите, които свирят по кръчми, барове и ресторанти. Тоест те са като шлосерите, имат първи, втори, трети, четвърти до седми разряд. И тя в някакъв момент от живота е била шеф на тази комисия, която дава разряд на музикантите, кръчмарските музиканти в София. Което означава, че те седят на една маса, трима души, тя е по средата и влизат кръчмарски музиканти, изпълняват нещо и те им дават оценка. И съответно им дават китап, че те могат да свират в ресторант първа категория, 3 звезди или там нещо такова. Тоест, ако те имат първи разряд, в ресторант с 2 звезди не могат да свират. И при тази комисия тя разказва следната случка. Явява се един човек от малцинствата, така: здравейте, аз тук съм кларинетист, ще ви изпълня няколко парчета. И казва, то тогава на другарко се говореше и казва: другарко, сега моят кларинет малко се е разсъхнал и той може да се разпадне, затова аз ще го попъна масата и така ще ви свирам. Не може така, но може да гледа. Той си свира кларинета и казва: сега ще ви изпълня ръченица от Боджанско. Почва свири някаква ръченица и хората започват да им играе кръвта, той свири страхотно. Обаче, за да имат все пак респект, че са комисия, която го оценява, казват: нещо друго ще ми изпълните ли? Така, да, ще ви изпълня сега една ръченица от тракийската низина, пак отпира кларинета, изпълнява ръченица от тракийската низина, още по-така, в някакво много бързо темпо, който е унимел. И той каза: аз съм подготвил трето парче, сега ще ви спира полета на бръмбата от Римски-Корсаков. Изпълняваме полета на бръмбата от Римски-Корсаков, при което те не съвсем същисани, но все пак държат на ниво. Казах: ама другаро, ви бавно, можете ли да ни свирите нещо бавно? Така. Ама, госпожа, да ме убиш, аз бавно не мога да свирам, защото съм виритуоз. Така, аз бавно не мога да рисувам. И съм ги нарисувал набързо. Защо съм направил все пак изложбата? Имах един приятел от детството, с който сме израснали заедно, няма да му казвам, защото се върна не е много голяма, ще взема да се сетят кой е. Но в момента притежава 2 дискотеки. Ще му кажем. Значи, в 11-ти клас, примерно да сме били, или 12-ти, той ходеше да сменя долари. Тоест ченчеджи. И вика: аз сменя за кораж, сменям сега долари на златни пясъци, после до центъра, после ще изпимпа на бирчка. Тогава сме пием бирчка. Няма нужда, аз ще пия една количка. Леко, една количка. Отчели 2 златни пясъци, той купува от някакъв там доста по-възрастен, доста по-фигурата ченчеджия, доларите по 12 лева. Значи нас му напори там една камара, както на това видео в гръцката неделя. Бри, он не му даде там нещо много тънко, но не го излъгна и дай му все пак някакви долари по 12 лева парчето. И вземаме, кой номер беше тогава? Девятката. В този ми 40 минути в жилката има тъпка на
паяци и там така нататък, изпотени и слизаме тук и до някъде там една уличка зад хотел Черно море, там с някакви знаци си пратят до някакъв друг. И аз нали така се правя до Наско, че съм много як. Той Наско не е як, но умей да се пазари. Другото, което правеше, беше, че се правеше на поляк в Максуда и с един друг, който малко знаеше полски, взимах от баба му едни стари радия и хореха да ги продават там на местното население, които знаеха, че не са поляци, обаче правиха много пазарлък. И значи отивам аз зад Черно море, аз отивам с него и там идва някакъв друг. И нас почва нещо предлага доларите. В крайна сметка му продаде доларите за 9 лева. При което за мен това е абсолютно необяснимо. Това е напълно загуба, ще го правиш, това е някаква глупост. Виж какво? Това го правя, за да съм в далаверата. Еми това, което е. Да. Аз вече много се срамувам, защото когато художник започне да вербализира толкова добре това, което е направил, се чудя аз какво правя тук. Още повече пред артисти. Да започнем. Ще започнем от теорията. Всеки път питам него, за какво съм нужна аз. И той казва, защото ти ще ги обясниш по друг начин нещата. Има един голям изследовател на визуалното изкуство, на визуалната култура. И той се казва Ханс Белтинг. Преди около 20 на години на една конференция, която се казва Dopo il museo на италиански, значи след музея или бъдещето на музея, има преведен сборника текстове на английски, в момента не ми идва името. Той казва, че сме достигнали до етап в съществуването на културата, в който ние не толкова следва да се опитаме да се еманципираме от природата, каквато е била, какъвто е бил модерния завет за развитието на науката и техниката. Те са трябвали именно за да колонизират един свят, в който човек да се чувства по-удобно, по-комфортно, по-независим и някакси в центъра на мечтанието. Според Белтинг вече живеем в свят, в който ние следва да се еманципираме от света на образите, които сме създали. И именно тук намирам приноса на Нено. Аз съм си написала текст, най-вероятно няма да го прочита, но докато го слушах, всъщност по някакъв начин сверих интуициите си. Тази година може би Нено е художника, върху който мисля най-много и пиша най-много, направо мога да го предложа да направим каталог някакъв в края на годината. Но, какво имам предвид, когато казвам? Какво имам предвид, когато казвам, че приноса, който виждам в работата му е, че той именно изследва този образен свят, от който ние така или иначе трябва да се еманципираме. Той не го спомена, аз ще го подчертая, ще да се повторя, особено ако има хора, които са били тук и на откриването през април. 3 са циклите, които виждаме, т.е. селекция от 3 различни цикъла. Единият е American Dream Made in China. Това са дигиталните дорисувани принтове, които виждате отзад, с иронични закачки към различни флагове, образи от популярната култура и някакви теми на глобализацията. Художнико покажи езика си и естествено вътрешния мир на птицечовката. Това е долу-горе 10 години, ако трябва като периодизация да го маркираме. За мен се струва важно, защото всъщност когато аз се запознах с него преди повече от 10 години, той не правеше такива неща. Или поне не ги правеше пред публика. И когато... Не беше такъв човек. Не беше, да, точно както каза Петър, не беше такъв човек. В този смисъл, затова изложбата ми се струва важна. Тя обединява тия 3 цикъла. И мен ми се струва, че по
някакъв начин има и референция към голямата тема на Буна, защото все пак предишния път казах, че всеки път, когато ги видя, имам различни нови любими работи и отключвам различни интерпретативни посоки за себе си. В случая всъщност природата на връзките е това, което всъщност ме накара да се замисля и да вляза от друга посока. Три са темите, съответно има много ясни социални послания, има много ясни политически послания. Вече съм написах няколко пъти, че за мен работите на Нено имат едно друго политическо измерение, което е кодирано в напрежението, което самия образ генерира и то на нивото на образността. Затова ми се струва доста интересен, защото при него образността не действа като апликация на една или друга идея, всъщност почти на идейно и соматично ниво работи, за да провокира някакви послания по отношение на природата на връзките. Не случайно, според мен, изложбата се казва вътрешния мир на птицечовката. Със сигурност това не е зломотна алюзия, която, т.е. не използва за пръв път зломотна алюзия. Проекта от преди пандемията се казваше, коригираме, за да не объркам заглавието, покажи ми езика си. И там той работи с 4 свои алтер егота. Котарака, пандата, коня и котарака, и кучето. И кучето. Те естествено имат различни вътрешни светове. В случая, в този трети голям цикъл, който той интегрира, той добавя птицечовката. За птицечовката знаем, че е много странен вид, който поставя под съмнение въобще природата на видовете. Следователно и отношенията вътре между видовете. Умберто Еко в един много хубав голям свой текст, който всъщност трябва да пренапише неговата теория на семиотиката, казва, че всъщност ако погледнем към птичечовката не като безобразна, защото тя наистина нарушава реда, структурата на познанието, а като чудесна и чудодейна, то ние можем да установим, да разберем много за природата на познанието. Затова всъщност аз започнах да мисля върху темата на заглавието, на изложбата и си дадах сметка, че всъщност това, което птичечовката като нова такава зооморфна апликация на алтерегото на Нено ни дава, е именно някакъв чудодеен и чудесен подход към теорията на образа. И тук малко ще се опитам да обобщя и да заключа. Намирам, както казах, дълбоко политически изображенията, именно като работещи на структурата на нивото на структурата на самия образ. Голямата му находка, да се върна към тази голяма дилема на модерността, мисля, че не знам, той е много скромно, май всеки път се съгласява с мен, аз не знам дали е съвсем съгласен, е деконструирането на портрета през системно изследване на мема, като може би едно от най-ярките един от най-ярките изразни режими на съвременността. Знаем, всички портрета идва тогава, когато в центъра на модерния свят застава именно човешкото същество, т.е. създава се особен хабитат, в който Homo sapiens някак доминира всички останали същества. Това изследване на деконструкцията на портрета не е просто, нали? Той не е съгласен с деконструкцията на портрета, той е съгласен с изследването на мема. За мен подсказва не просто, тук говорим само за отношение между форма и съдържание, тук по-скоро това, което е важно за мен, е едно това интимно, интровертно изследване на човешкото, което струва ми се бива нарушено до толкова, доколкото модерният човек има ясна социална структура, твърда съзнание и така нататък. Работите, които ще видим, по-скоро ми изглеждат флуидни, т.е. се издават такъв тип нетвърди идентичности, флуидни
И да, и всъщност май да спра до тук и да ви поканя. Забележка, че всъщност няма да ги видите, повече няма да ги видите. Така закривам. Да. Ви благодаря, че добавя нещо, всъщност пропуснах да ви кажа как си ми изглежда, че съм кофти художник, извадих от това. Значи, аз освен, че се занимавам да рисувам и да правя видеа, правя не филми, които текстовете и сценариите ги пиша с авторството с един приятел, друг приятел от 10. Така с него написахме един роман и този роман го писахме в продължение на няколко години, пак от същата 2011 до 2016. И след като го написахме романа, го дадахме на един приятел, не на няколко, на 10 да го четат. Тези 10 човека го прочете само един и той каза, вижте сега, той е много труден за четене, никак тежко се чете, което аз го интерпретирах като виж какво той ми става за четене. И го препрочетах и съгласих с него, че ми става за четене, при което помолих моя съавтор да махнем моята част, някакси ако може. И я махнахме, той си направи отделно сам романа. Това, което бяхме направили заедно, ползвахме като сценарий за този нефилм. Но тогава се прокрадна тази мисъл, че може би освен графоман, който пише нещо, пък то не става нищо, може би по същия начин съм и такъв и художник. Аз много искам да рисувам, ама то може би не става. И тогава започнах вече да се самоубеждавам, че не става тази работа. Но това, което сега ми хрумва и прави един паралел цялото българско изкуство е, че си мисля, че цялото българско изкуство става от същата тази самозаблуда, че то е много ценно, много богато, дълбоко и проникновено. Всъщност цялото българско изкуство живее в една илюзия, защото така се чувства по-добре. Защото иначе трябва да се сблъска с тежестта на реалността, че то всъщност не е дало нещо, което да ни на света и че това, което българското изкуство под някаква форма дало е, може би, Христос, който има някакво значение за целия свят. А всичко останало сме такива хора, които се опитват да се наводят така, че да им е удобно, т.е. да не страдат много от това, което всъщност сме. Това е, което исках да ви кажа като заключение.